И така, здравейте, приятели! Отново сме тук в Народното училище. И така, приготвил съм и пак няколко комплексни упражнения. Спрямо първия път съм увеличил дозата, ще видим сега какво ще стане. Ще има и леко каскади малко така отгоре. Това разстоянието от тук от 2 метра и половина има, така че възможно е и да падна, ще видите и така. И да се залавяме за работа. Хайде! Пробвах да го мина така с краката, обаче много се клати и е опасно. Хлъзга се. Възможно е едно подхлъзване. Ви гарантирам, че ако паднете, със сигурност ще си щупите нещо. Гарантирам ви го. Височко е. И така горе-горе минахме го. Сега ще пробвам отново с ръцете. Но казваме, че в момента с моята операторка сме болни. Той е доста болни с температури. Аз. Болни сме. Но трябва да се работи. Трябва да се помаги с краката. Ай се лъга. Ай, дай си. Дай си. И така. Просто болестта мори. Тази настинка ужасна. Ай, сега шведската стана. Иди го. Температурата е около 30 градуса. И тук също е височко. Това мърда. При едно подхлъзване тук има и бордюр. Така че от тази страна, ако паднете брус, ви гарантирам ви изчупване. А може и по-зле. Но не може, трябва така. Това нещо някога съм го правил за време. Ето сега едно невнимание, падаш и може и да се прекършиш на бордюра. И не съм говорил.
Ей си. Настинката ужасно. Ето, видях. Давай, без спирки. И телата си оказват влияние. Свои 30 кг боля, който оператор ги завеликата и тя боля. Да се опитаме и свободчите. И така, свободчите няма да може да ги направя. Ще бъда в третото видео, трета част. За сега толкова, довиждане, приятели.